Това е единственото място на Земята, където часът няма значение. Добре дошли в Самрой, разположен в северна Норвегия. Уединено бижу, то се гордее с зашеметяващи бели пясъчни плажове и хипнотизираща природна красота. През лятото слънцето остава в небето в продължение на 69 последователни дни. През зимата пълна тъмнина се установява от ноември до януари. Тук няма стандартна 24-часова рутина или ежедневен краен срок. Местните жители може да боядисват домовете си в 2 часа сутринта, да косят тревата в полунощ или да плуват в 4 часа сутринта. Животът тук тече свободно, без напрежение, само със свободата да следвате собствения си ритъм. Навън може да станете свидетели на ослепителното северно сияние, танцуващо над вас, превръщащо този арктически рай в нещо направо от сън. Ето защо се смята за най-доброто място в света за наблюдение на северното сияние. Никой тук не ви казва какво да правите или кога. Няма часовници, няма строги графици. Планирате храненето, съня и дейностите си както пожелаете. Можете ли да си представите да живеете на място, където времето просто не съществува? Напишете ни в коментарите какво мислите за това. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото.